Здравейте! Включвам се отново с информация за Световния круизен клуб Incruises. Клубът е създаден преди 8 години и неговата цел е да могат повече хора да се насладят на круизните пътешествия. Защото досега се смяташе, че това е възможно само за определени хора и тези, които имат по-ниски доходи, въобще не смеят дори да си мечтаят за такова пътешествие. Но сега вече и това е възможно. Напълно възможно. Днес ще ви запозная с програмите на клуба. Първата програма е член. Членовете на клуба плащат ежемесечна такса на определено число и по този начин, плащайки таксата си, те всъщност ползват всички привилегии, които клуба им подсигурява. Втората програма е член-партньор. Аз съм член-партньор на клуба и като такава имам привилегията, възможността и удоволствието да каня и други хора да се присъединят към нашето голямо семейство в България. Всъщност семейството е много голямо в световен мащаб вече, тъй като Incruises е една от най-бързо развиващите се общности в света в момента. И третата програма е безплатното членство. Да, има и такава програма и тя всъщност е за хората, които са превърнали пътешествията в своя професия. И по този начин, като им осигурява безплатно членство, клуба всъщност им се отблагодарява. Това е за програмите. Ако видеото ви е харесало, можете да се абонирате за канала ми в YouTube, можете да ме последвате в Facebook и в Instagram. Ще оставя линкове долу в описанието. Също така, ако не сте изгледали първото видео, изгледайте и него. Ще ви оставя и моя реферален линк, с който можете да се регистрирате безплатно, да разгледате информацията за клуба, да разгледате дестинациите и ако сметнете, че това е вашето нещо и бихте искали да се насладите на такъв тип пътешествия, можете да се свържете с мен. Ще ми бъде изключително приятно. Освен това, всеки понеделник и четвъртък нашата група организира срещи на живо в Zoom, където хората задават въпроси, които ги вълнуват, свързани с круизните пътешествия и почивките, и също така слушат разкази от първо лице от хора, които току-що са се върнали от круизи. Вярвайте, възможно е да пътувате на огромен круизен лайнер и да се наслаждавате изцяло на пътуването, изгодно, луксозно, а за някой това е вече и печелившо. Защо и вие да не бъдете от тях? Благодаря ви, аз бях Нина и ви желая един прекрасен ден.